Един ден реших да пиша малко по-така върху бита, надеяно да ви разтреса. Не мога да спра, заблудата е пълна. Казваш, апардил си върху тебе ще повърна. Нагоре си се устремил, надолу ще те върна. Само да не се обърна, че ще те погълна. Истината броня ма прей да откачам. Че с лирика ще те закачам и ще те прескачам. Бясно куче съм, на бой бързо скачам. Кирил и Методи с мене денонощно. Бита е злобена, парчето е мощно. Ядрен химик с сифон твоята психика. С психично отклонение затварям те в клиника. Клиника на третия етаж. Ела ми на среща, ако имаш кораж. Ела ми на къс, пас главата ти е мишмаш. Можеш да ми викаш и даскала поетика. Стилът ми е разчупен, бутафория, естетика, алфабетика. Аз пресъздадох новата синтетика. Задаваш ми въпроси, седнал на кон. Не ме гледай, че съм с майк, брат, аз съм на кон. Виждам много знаеш, аз служа ти за метроном. Очаквайте на следващите сбирки в грамофон. Yeah!